Не ни достигат пари за бала. Хора, трябва спешно да намерим начин да изкараме пари за бала. Защо не направим пазар в дома? Не. Дай, че отворим книжарницата долу, ще са менкаме на кафта и няма да има проблем. Много работа. Слушай, дай да продаваме закуски пред стола и да им откраднем клиентите. И директорката после. Да се оправя. Човек, това изисква много трудно. Не ги слушайте. Дай ще направим дискотека в класната стая. Това е много добра идея. Знам, бе, аз мога да направя постера. Няма ядки, музиката от мен, човек, няма проблем. Брате, стая сме охрани. Правилно. Бармани? Бармани! Хайде да се залаваме за работа. Ще не е черен да дадат на малка. Коста, как е? Добре? Слушай, ще правим дискотека в нашата стая. Дискотека във вашата стая. Диджей Хрис има участие. Диджей Хрис. И какво са? Изкачаш ли? Направо викай целия клас. Целия клас. Айде, момчета. Ай, ще закъснявам. Айде, отивай. See my profile, call me Alfred Hitchcock. The sound is like a gunshot. The others are just pin drops. My songs are like songs, and the Pope he calls it him hop. Ay, mira, mamá, muévase mi linda mulata. Y mira cómo menea, qué linda muchacha. Y ella tiene fuego y yo soy un triquitaca. Y ahora nos movemos lado a lado como almaca. Y todos somos raza, mi grupo Bandata. Y mueve, ¿qué te pasa? Yo digo Bandata. Ay, mira, mamá, muévase mi linda mulata. Ти си топ, мега мазен топ, всеки ден причина. Резервация имате ли? Да. На кое име? Хрис Арабачиев. Заповядайте. Това е вашето пари. Добър вечер. Добър вечер. О, нима нямаме годинка, бе. Я го що за? Нещо долу ме да се. Казвам. Заповядай. Не знам. Извинявам се. Що за несериозно обслужване е това? Да поръчам уиски, да получа водка. Много съжалявам, господин, веднага ще разрешим проблема. Коя това взе поръчката му? Не бях аз се взех. И какво се поръча той? Водка? Сигурна ли си? Да. Добре. Тук ще може ли чаша да вземе? Да, разбира се, заповядайте. Благодаря. Чакай малко. Ти знаеш кой съм аз? Чакай малко, ти кой питваш, бе? Си получа ли уискито в крайна сметка? Ще няма да получиш, че. как Това така няма? отношението никога няма да стигнеш, но ще няма да получиш, казах. Който не е от този клас вън. Останалите отпред. Вие май за 5 години не разбрахте къде се намирате. Съберем пари за бала. Сега вече няма да завършите. Колко са при теб? 1100. Хора, събрахме парите за бала.